тъкмо момичето каза как обича интервюта. Здрасти, Смилен съм аз. Приятно ми е от Лесно. Кое е Лесно? Ами, лесен е живота на нашите клиенти, защото се занимаваме с производство на готова храна, супи и сосове, които са в помощ на всеки един готвач, домакин, който желая да се възползва от тях, разбира се. Добре, извиняй, може ли да се представиш? Да, аз съм Ния. Аз съм директора на производството на Лесно, която е нашата фабрика във Варна. И както казах, се занимаваме с производство на готова храна. На готова храна. Добре, какъв проблем решавате? По-бързо, достъпно, лесно? Ами, зависи за кой сектор говорим. Ако говорим за хотели и ресторанти, ние предоставяме еднакво качество на нашите клиенти, като правим една и съща рецепта на пилешка супа, която готвач не може да сготви по един и същи начин нещо в като кухнята. готова кухня майка, която зарежда различни... Абсолютно. Кухня майка, която зарежда ресторантите с ястия, които те могат само да притоплят и да сервират на масата с перфектно качество. То може вече и ресторанти без кухня да правят. За кой? Само пред нас столове. Човек никога не знае, да, какво ще е в проектите. Нека да отидем там до ходилника. Добре. Кой ви е бестселъра в момента и какво най-много търсят ресторантьорите в момента, за да си улеснят работа? В момента бих казала, че бестселъра ни е пилешка супа. Пилешка супичка, хора. Пилешка супа, да. Мама мия! Която и отнема 5 минути да се притопли на микроволнова или на тиган. Да готвя. И е готова за консумация, точно така. Добре, нещо друго? Мусакичка, оризче, спиленце, има всичко. Тук в момента са главно супите и сосовете, което ни е главната концентрация, пък готовите ястия може да видите на топлата витрина там. Добре, после ще ги пробваме, айде не сега, задължително. Да си оклепаме тук тениските. Какви са иновациите в пакетираните готовите храни? Къде е бъдещето? Ние гледаме да гоним бързината на пакетирането, като сме купили най-модернизираните технологии за поточни линии, които пакетират супите, да кажем, примерно 40 супи за една минута, което е... 40 супи за една минута? Да, което е благодарение на готвачите, какво ще правят, няма да имат работа скоро. Не, по-скоро ние сме точно в помощ на главните готвачи, за да може после да не се обясняват на шефовете си, защо имат недоволни клиенти. Ясно. Предоставяме им константно качество. Това е много готино. Успех желая. Трябва и бебешки храни скоро, защото аз имам бебе вкъщи, да подготвите така... Доста различен не бебешки, пазар, но детски, човек никога не знае. Да. Добре. Благодаря много. Успех. Мерси.